Предаването съдържа продуктово позициониране. Продължаваме от студиото на предаването Делници. Благодаря ви, че продължавате да сте с нас, уважаеми зрители. Сега ви представям един гост, който мисля, че за първи път влиза в нашето студио, да, в нашето предаване. Добър дошъл и от ваше име казвам на Любомир Каримански. Добре заварен на вас и на вашите зрители. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Представител на политическа партия Има такъв народ. Има такъв народ, да. Но няма такава държава. Ами има такъв, да, има такъв народ. За сега няма такава държава. Може би ще има и такава държава. Надявам се, че и това ще стане. Напоследък, вие се готвите да влезете в управлението и това не го казвам случайно, защото и социологическите изследвания ви дават доста сериозна заявка за трайно присъствие в властта. По-скоро ние се готвим да влезнем в парламента, да, и в, естествено, че се готвим и за управлението, но поетапно ние не бързаме за сега. Мислиме, че можем това да направим след като представим нашата програма, нашата визия за развитие на страната и наистина да осъществим възможно целите си, за да построим, да, една по-добра и справедлива държава, по-добра и справедлива страна, каквато заслужават българите. Ами, все пак Има такъв народ получава 15,9% според последните изследвания, направени от изследователска агенция Тренд. От гласовете ви зад вас остават ДПС, Майя Манолова, да не изборявам други структури. Това на какво се дължи? Това се дължи първо на това, че ние сме извън статуквото, извън това, което в момента може да наречеме мафиотизирана власт в България. След това се дължи на последователността, която Има такъв народ през цялото време е проявявал от опитите в началото за партия, след това вече установяването на партията. И после това се дължи на възможността наистина да бъдат подбрани професионалисти в различни области и те да могат последователно и устойчиво да развият тезите си един ден за управлението на страната. С какво мислите да мотивирате избирателите за предсрочни или редовните парламентарни избори, за да гласуват за вас? Ами първо за това, че ние нямаме нищо общо с съществуващата политическа система. Това е едно от нещата, с което искаме да ги мотивираме. Второто нещо, това, че бихме искали да изчистиме вота на българския гражданин от първо от мъртвите души, които все още съществуват в ЕСГРОН. Е ли възможно да стане това обаче, господин Каримански? Ами, говори се от десетилетия. Да, вече. Така е. Ами това е възможно първо чрез електронното гласуване и чрез машинното гласуване. Естествено, че трябва да има волята на законотворица, за да може да бъде приложен дори и сега съществуващия закон, тъй като видяхме какво стана с Централната избирателна комисия и прехвърлянето на топката от властта и ЦИК относно машинното гласуване. Но реално внедряването на електронното гласуване може да стане за около година, а ние пропуснахме доста повече години във времето, за да бъде осъществено това нещо. Знаем още при второто правителство на Бойко Борисов, той заяви, че е окей да въведе електронното гласуване. Но той това са обещания. Беше същото, да. Това са обещания, които ние знаем, че когато той каже нещо, дали да вярваме или да не вярваме. Хората вече много добре усещат, че няма... Вие ще имате особено трудна задача, защото трябва да извършите наистина една реална промяна, а не само подмяна на някои неща, така, които са съществували досега, а това е работа, която изисква огромна енергия и симпатизанти, които наистина да застанат твърдо зад вас. Така. А не само заради това, че това е партията на Слави Трифонов, че ще има повече концерти и така нататък. Не. Да. Аз не мисля, че трябва да се свърза с концертите. Надеждата на... Четъп такива, да, публикации. Това са чисто спекулативни стъпили на базата на популярността на Слави Трифонов като шоумен. Но нека да видим това, че може да разграничим нещата. Винаги има хора, които се занимават с определена професия и това не изключвате да бъдат достатъчно добри
политици и да установят достатъчно добри порядки там, където съществува наистина една олигархична власт и тя трябва да бъде изкоренена. Ще успеете ли да направите така, че ние гражданите да имаме малко по-сериозно участие в вземането на решения за бъдещето на страната? Да, разбира се. И чрез възможността да се чува всеки глас и чрез възможността да се организират в ведомствата, в публичния сектор, така наречените групи на заинтересованите страни, които да следят онези процеси, които стават в държавата прозрачно. Например, всички обществени поръчки, които се правят в момента, не са достатъчно прозрачни за граждани, така че да се чува техния глас и те да участват реално, тъй като в момента нямаме и до ден днешен внедрено електронното правителство, а имаме някакви откъснечни проекти в частта на електронното правителство, които, доколкото и аз знам, те не работят и достатъчно ефективно и ефикасно. Тези дни се разпространи една новина за отстранена координаторка на вашата партия във Видин. Да. Защо се случи това? Ами това е личен избор, не е. Така тя е решила да постъпи. Естествено, че хубавия момент е това, че партията реагира много бързо, адекватно, вие веднага много бързо. Да. Но в същото време, аз тук искам да направя една скоба, че ние не трябва да се превръщаме в някакъв съдник на личния избор на хората и да представляваме това, което в годините правеха, например, ЦК на БКП или някоя друга партия. Напротив, ние изслушваме всички страни и тогава взимаме решения, обосновано при това. Това решение вече е публично ясно, взели сме го и смятаме, че продължаваме напред. Вие надявате ли се, очаквате ли в следващия парламент малките да станат големи? Вижте, има нещо, което в цяла Европа е като тенденция. Да. Аз не очаквам тази тенденция да подмине и България, и то е свързано с това, че партиите, така както сега в момента се опитват да ги разделят на леви, на десни, на център-ляво, център-дясно, това нещо ще отмине във времето. Младите хора, новото поколение се движат според технологиите, които развиват мисленето на новото поколение. Развиването на мисленето на това ново поколение е свързано изобщо с неприемането на никакви партии, които се намират в сегашния комфорт, зона на комфорт или в сегашното политическо статукво. Това означава, че и тези леви и десни партии ще бъдат трансформирани в едни много по-прагматични фракции и формации, които ще управляват един ден света. Така както една платежна или банкова система един ден се променя и отива в подвластна изцяло на нови технологии, не толкова на регулацията. Аз мисля, че не трябва да се приемате като краткотраен феномен. Не, защото вие от 20 случай. Години, мисля, някъде работите по този въпрос. Така. 20 години някъде. Даже спомням си, снимахме вашите референдуми във Варна, подписките. Да. Знам хората с какъв ентусиазъм, с какво желание и колко сериозно се отнася. И сега е това желание във връзка с приемането на членове и симпатизанти на партията. Така е, защото не ви ли прави впечатление, господин Каримански, че на тези протести, които сега се организират и които се провеждат вече 67-8 ден, да не сгреша в цифрите, но на тези протести аз до този момент не съм чул някакви чисто социални искания. Да дрънкат тенджери, да се говори за пенсии, за заплати. Тук... Не, исканията не са изобщо социални. Не са свързани с социална тематика толкова. А плюс това, вижте, на тези протести има хора, които са достатъчно добре платени в съответния сектор, в който те са заети. И въпреки всичко тези хора, които отиват на протестите, те се чувстват излъгани. Те се чувстват в една ситуация, в която не могат да разчитат на българското правосъдие. В същото време те се чувстват обругани от правителството и от властта, защото няма как да подминем това, че правителството нарича протестиращите криминален контингент, например, или ги нарича мафиот. Част от мафията, мафиоти. Не знам
как и по какъв начин са направили анализа да стигна до това заключение управляващите, но то е обидно и обругаването на хората, които са с образование и то много по-високо и много по-ерудирано от това, което има в Министерски съвет и в парламента, не могат да приемат това така с мълчание, без да реагират. Много хора така не забелязаха развитието и на вашето шоу през годините, защото то първоначално беше чисто развлекателно. И изведнъж започнаха да се появяват и така политически моменти, но никой не обърна внимание на това. И тези хората го забелязаха обаче. Така е, аз по-скоро искам наистина да имам един раздел между това, което е шоуто и това, с което вече ние се занимаваме като партия. И затова бих искал повече да обърнем внимание на вече новия партиен живот, който или от началото, както водим партиен живот като млада партия за сега. Да. Добре, някой от вашите така програмни моменти като партия са тези, че, както споменах, гражданите трябва да имат по-голямо участие във властта, главният прокурор да се избира, мажоритарно гласуване с така две трети мнозинство или и много други неща, които сега... Това, което в референдума беше всъщност. Да, референдума 240 на 120 депутати, но тези неща непрекъснато се критикуват по един или друг начин. Ето сега се установи, че не може 120 депутати, защото много малко хора ще решават съдбата на България. Ами, това, как да ви кажа, това го решават отново хората, които се притесняват един ден за това дали те ще останат в парламента, дали ще могат да довършат проекти, които те са започнали от сега и които така или иначе е ясно, че няма да приключат в техния мандат. Но в нашата цел, която имаме основната, това е колкото може повече, чрез новите технологии, които са влезли в дома, така или иначе на всеки един гражданин, те да имат възможността да контролират, да координират действията помежду си първо като гражданско общество и след това да упражняват контрол върху властта. Защото именно упражняването на контрол върху властта е коректива, който може да бъде извън парламента и да бъде доста по-точен, а ние ценим него именно. Така, утре е първият учебен ден. Ще работите ли за въвеждане на нови стандарти в образованието на българските деца? Ще наблегнете ли във вашата програма и влизайки в парламента, приемането на закони, които да гарантират българското в българското училище, защото вие виждате, че много неща започват да изчезват. Сега вчера прочетох новина, цитирам по памет, че часовете по английски език ще бъдат повече от часовете по български език. Разбира се, ние имаме програма, която е съвсем различна. Аз дори не знам правителство дали има достатъчно устойчива програма и дали е последователна, защото за мен най-големият проблем в образованието е непоследователността, с която се вземат решения, а тук се касае за поколения наред и за отглеждане наистина на следващи поколения в всички области на нашия живот. Да. Именно за това образованието е важно, а и аз мога да го кажа като бивш преподавател в Университета за национално и световно стопанство. В момента, в който аз се отказах от това да преподавам там, беше именно за това, че средното образование и хората, които идват завършили средно образование, не са достатъчно подготвени за университет. Мен не ми се искаше да правим компромис с това. Да. А средното образование е изключително важно. Ние сме подготвили програма, която е коренно различна по нова система, която ще донесе на децата и на семействата и на всички една устойчивост в развитието. Първо на това, че трябва да се изучават основните науки, които са в последователен ред. И след това българските ценности да бъдат утвърждавани още от началното училище. А ще се борите ли за това партиите да ни влияят повече в такава голяма степен на живота в страната? Партиите няма да влияят, когато постигнем именно тази прозрачност, за която аз говоря. Когато има прозрачност в обществените поръчки, да, и когато се направи реформата в правосъдието, защото две трети, от даже да не кажа и по-голяма част от инвеститорите не идват в България, именно заради правосъдието. Не толкова, ние не сме привлекателни, както премиера казва, с плоския данък или постоянно да се хвалим с някакъв вид данъчно облекчение, при условие, че може да отблъснем хората с
неправовия ред, който съществува в държавата в момента. Обаче начините за постигане на тези цели са доста трудни. Трудни са, много, безспорно. Да, сериозна работа ви предстои. Безспорно, трудни са. И най-вече предстоят едни много задълбочени анализи в това, доколко ние ще имаме ясната картина на държавата, на състоянието на държавата, след като, надявам се, колкото може по-скоро, сегашната власт си отиде от ежедневието ни. Си мисля и за това, понеже споменахме референдуми, какво стана с всички тези гласове от вашия референдум? Гласовете от нашия референдум, естествено, че трябва да се съобразят с тях. Да. Естествено, че не би трябвало да има бъдат... Има ли някакви срокове, в които, примерно... Не, срокове няма. Просто ние ще настояваме това, което в референдума гласуваха толкова много хора, да бъде реализирано от нас при условие, че започнем да управляваме страната. Това е основното нещо. Ние искаме да застанем за тези гласове на хората, които наистина направиха тогава достатъчно впечатляващ резултат като гласуване, но никой не иска да му обърне внимание. То беше потъпкано. И отново казвам, хората бяха обидени и оборогани от начина, по който реагират в едно съдебната власт и съответно политиците в статуквото. Има и нещо друго. С кого бихте се коалирали в един бъдещ парламент от сегашната политическа номенклатура? От сегашната с никого. Дори и с ГЕРБ, защото се появиха съобщения, че абсурд. Вие може би ще се коалирате с ГЕРБ. Не. Ние четеме сега разни неща. Това са абсурдни твърдения, това са спекулации и внушения отново на тези, които искат да разцепят новите движения в политическия живот на България. Да. Новите партии, каквато е нашата. Естествено е това да бъде едно примитивно мислене на ченгета, които искат да по някакъв начин да манипулират хората. Но аз не мисля, че българина може лесно да бъде излъган, особено в днешно време, когато той разбира за каква политическа мафия и спекула става дума в последните няколко години. Казвате, че няма да бъдете патерица на никой. Не. Патерица няма да бъдем и не за нещо друго, а за това, че вижте, самата организация на партията, самия референдум, щом вие сте имали възможност да го следите, вие сте видяли, че ние никога... Записвахме във Варна, правихме репортажи за хората, които подписваха. Вие сте видяли, че и тогава ние с никого... Да. Нали не мислите, че тогава не е имало желаещи от съществуващите партии да се включат по някакъв начин. Но с никого и тогава не сме нито ползвали подкрепа, нито сме имали желание да работим. И тъй като времето ни почти изтича, един последен въпрос. Как според вас ще се развие протестът, който тече в момента? Аз очаквам протеста да продължи с силата, с която и до момента така се развива. Очаквам наистина с нетърпение 22-и за следващото народно въстание, така обявено. Номер 3, да. Като протеста продължава и ефекта вече е налице от страна на Европа. Да. Това ще продължи и единственият натиск, според мен, на тези хора е именно по вътрешен и външен, т.е. вътрешно хората да недоволстват, а външно да бъде оценено това недоволство. Очаквате ли оставка на Борисов и Гешев? Очаквам преди края на мандата на Борисов да има оставка, на Гешев също. Мисля, че ще има. Ролята на президента от ваша гледна точка? Ролята на президента, лично аз бих препоръчал, ако може да бъде максимално изолирана. Да. Защото хората са чувствителни в момента и те наистина искат да проявят своята гражданска отговорност с трите искания, които имат, с оставката на премиера, с оставката на Гешев и с оставката на цялото правителство и промяната на властта. Предстоят ни явно интересни есенни месеци, а може би и зимни. Зимните ще бъдат трудни. Да. Есенните месеци ще бъдат интересни, зимните ще бъдат трудни и за да бъдат максимално облекчени към хората тези зимни месеци, да няма напрежения, ние трябва сега да се погрижим до преди началото на зимата. Вече трябваше да стане. Така е.
Благодаря ви много. Благодаря ви за гостуването. Любомир Каримански от политическа партия Има такъв народ, който бе гост на днешното ни издание. Още веднъж благодаря. Гостувайте ни, обаждайте ни се, ако имате интересни неща. Нашите зрители се интересуват от това. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Всичко хубаво.